Има имена, които са винаги с нас. Имена светини. Аз Васил Левски, в Карлово роден, от българска майка, юнак. Аз роден, не щях да съм турски и никакъв род. Същото загледам и на милия си род. Има малка карловска къща, той в нея прогледна. Там се роди. Левски с очи небеса на свободата душа. И ето ние го виждаме най-героичния в нашата история. 62 година. Първата чета на Раковски. Тук Левски... Без сън, без покой, отвън късност чужда и под име ново, със сърце порасло, за подвиг готово. Думите му бяха прости и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като една близка обща веселба. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Българите го наричаха апостолът на свободата. Той беше невидим, отзове се черква, мене се в седянка, покаже се, скри се, без знак и след, навсякъде гонен, навсякъде пиен. Браво! Горите гледат, познаха му бяха всички пътеки и кръкът му видяха. Той се не боеше, пред небето спеше, ходише замислен сам пред другар, тая зара млата до вечера остат. Одеве търговец, сега прося бритва. Кога беше нужно, това ми стяг. Той не знаеше отдихни и мир, нито се надурнал, се беше надухнал. От лицето мрачни всички се бояха, селените прости сведет го зовяха, избрани, сдушени, в тайни места, слушаха с трепет със зяпнали уста. Неговото слово, сладко и опасно, и тя на душата ставаше по-ясно. На българския народ Васил Левски казва своите мечти. В българско не ще има цар, а народно управление ще имаме едно знаме, на което ще пише свята и чиста република. 1873 година. Кътренско ханче. Едно предателство и най-сетне неуловимия уловен. Пред съда Левски се държи гордо. Знамето на Лили. Името ми. Васил Иванов. Още казват ми Дякон Левски. А също се казвате Дервиш Лугуха, Шишпарван Джингиби. Защо не сте толкова имена? За разнообразие. Познавате ли някой от тези? Всички и никой. Уча заповедта в политическите убийства. Моя лично заповед. Кой изпълняваше заповедите? Определените за тази работа хора.
са те? Не ги познавам. Где се намира временното правителство? Всякъде и никъде. Не искате ли ме осъди от падишата? Никого не моля. На 19 февруари 1873 година цяла България оплака своя син.
Раята ставаше народ, народът сила. Пошли дети и синове велики, да грее с народ
дар, зато и сме ние знаме разгали, тъй както раздял беше удар. С ботевски план от борбата на Левски духа не сумим, ние търсим борбата, разплата и робски вериги руши. Люби народ, пази завета велик, да Левски завета готовен, и нас нека дойде войник. Сега. Той го казва. Ама хората не го казват. Сега живота. Сега живота в нас е проведен, в пълната Левски пламени облез, на празовете чекаха, а не в мечтата истина. И до днес звучат заветните думи на апостола. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него. Нека станем прави и да отдадем значимото на този велик българин. Поклон пред неговото име и безсмъртие. Вече 140 години. Почувствали при малко останало за вековете в тези деца спомена за този велик българин. Нека покажем за минутка само.